Ботев Враца приемат има на ЦСКА 2 в матч от 27-ят кръг на първенството във втора професионална футболна лига. Двубоечът се играе в понеделник, 8 май от 18 часа на стадион Христо Ботев. Главен рефер на срещата ще е Рюстем Карагарен от Пловдив. Ще му помагат Николай Христов и Мурад Вели. За четвърти съдия определен Никола Танасов, съдийски наблюдател ще е Тихомир Боболов. Във временното класиране преди този двубой тимът на Ботев взема 10-то място с 35 точки, докато ЦСКА 2 е 13-ти с 30 спечелени точки. Столичани ще бъдат без треньора си Светослав Тодоров, който е наказан. С спрени състезателни права и футболистът на гостите Красимир Станоев. Утре юношите старша възраст на Ботев също са домакини. Двубоят от 15-ят кръг в елитната група и от 19. Срещата започва от 16 часа. Момчетата на Любен Любенов приемат има на Бероя Стара Загора. Срещата ще бъде ръководена от Милен Важарски с асистент Здравко Николов и Даниел Йорданов.